Подаден е сигнал до прокуратурата в Русе за нападение над медицинска сестра в детското отделение на университетската болница. Случаят е от вчера вечерта, съобщи началника на педиатрията доктор Ева Цонкова. Снощи бях уведомена от дежурния лекар в отделение педиатрия за инцидент, възникнал между медицинска сестра и майка на пациент. Инцидентът се случва около 18 часа, когато е време за следобедни манипулации. Дежурната сестра влиза в болничната стая, за да направи инжекция на 4-месечно бебе с диагноза бронхопневмония. В стаята заварва близки на майката и на бебето, които помолва да напуснат, тъй като не е редно да присъстват в стаята и изобщо не е редно да влизат в отделението. Те отказват да напуснат стаята, като заявяват, че ще излязат след като манипулацията е извършена. Сестрата прави манипулация първо на другото дете в стаята, след което на въпросното. Тъй като бебето плаче, мърда, майката не го държи добре, част от медикамента се разпръсква, което се среща нерядко. В резултат на което майката започва да крещи, удря два шамара на сестрата, обръща цялата табла с медикаменти, излиза навън в коридора, продължава да крещи и да руши болничното имущество. Това са фактите. Бях уведомена от дежурния лекар, който е уведомил своевременно охраната и са извикани органите на реда. Сестрата е била освидетелствана от съдебен лекар. Това е първи случай на физическо посегателство на персонала в детското отделение. Малко е да ви кажа, че съм възмутена, огорчена от това поведение, което за съжаление ежедневно сме подложени на психически тормоз, но за пръв път се случва в отделението персонала да бъде подложен на физически тормоз. Слушахме досега как екипи на бърза помощ са малтретирани, но когато и в болничната помощ това се случва, мисля, че е достатъчно сериозен сигнал към всички, към цялото ни общество, за това какво трябва да се предприеме, за да може статута на медицинския работник да се промени. Как ще мотивирам аз тази сестра и останалите да остане на работа в отделението и как ще идва на работа от тук нататък, аз мисля, че на този въпрос не мога да отговоря и ще имам нужда от съдействие на психолог и на ръководство. Полицаите са накарали майката да подпише предупредителен протокол, а тя на своя ред самоволно е решила да напусне болницата с бебето. Болницата е уведомила за това МВР Русе. Уведомила е районна прокуратура и е уведомила отдела за закрила на детето, защото след инцидента майката е напуснала самоволно територията на отделението по педиатрия заедно с 4-месечното си дете, което е с диагноза бронхопневмония, преди да изтече клиничната пътека, т.е. неговото окончателно възстановяване от това заболяване. Това съответно означава, че има опасност за здравето на това дете. Извикана е полиция, направиха един протокол, казаха ми, че още един път, ако посегна на сестра или такава, просто ще ме задържа 24 часа или 73 часа, нищо повече. Майката Иванка Христова категорично отрича да е удрила шамаре на сестрата. И казах внимателно, по-внимателно, че детето ми не е добре, има и задох. Не си може да си вземи въздуха. Внимавайте как биете инжекция. Тя не ми отговори дори. Взей, заби инжекцията със всичката сила. И детето ми остана без въздух тогава. И почнах ми вече да се карам. Оставих детето долу на леглото и почнах да се карам и да й обърна там инжекциите. Не съм я ударила. Нямам свидетели, че съм я ударила. Не съм я докоснала, освен да я бутнете и малко, и че съм я върнала под носа с инжекциите. От болницата възнамерява да съдят майката заради инцидента.